Здравейте, българи! Днеска, 17 септември, празника на град София. Един празник, който символизира както просперитета на град София, така и просперитета и благоденствието на цяла България. Днеска с група от наши приятели, от организации граждански, решихме да направим тази акция точно тук, на това място. Символа на град София. Символа на град София, поставен на най-култовото място. Тук, точно на триъгълника на властта. Преди много години група от хора решиха, че точно това нещо, което лично аз не мога да определя на какво представлява, решиха, че това ще представлява символа на град София. Символа на град София трябва да бъде нещо свързано с историята на София. Затова тук на това място ние решихме да направим тази акция и да заявим категорично, че този символ е символ на смъртта, този символ е символ на разрухата, този символ е сатанистки символ. Затова ние символично се събрахме тук днес, за да го погребеме и да дадем началото на неговото премахване, тъй като в държавата от известно време започна една акция по премахване на паметници. Искаме да зададем въпроса: какво символизира този паметник? Символ на какво е? За какво е поставен на това място? Защо стои на това място? Ние от група граждански организации заявяваме, че полагаме началото на премахване на този паметник. Този паметник трябва да влезе в историята, но на друго място, не на това място. Тук трябва да има символ на българщината. Тук трябва да има символ на българската история. Заявяваме категорично, че започва обратното броене на този символ. Символ на сатанистите, символ на смъртта. Още нещо искам да кажа. От понеделник и от вторник започват национални акции, свързани с протести на зърнопроизводителите. Ние ги подкрепяме. Призоваваме цяла България. Призоваваме всички, които са съпричастни с съдбата на България. Нека да подкрепят нашите братя и сестри, хората, които ни дават хляба. Нека да се включиме в тази акция. Имаме претенции. Тук в тази сграда срещу нас, наречена Министерски съвет, има един човек, който мене лично ми е гнус да му назове името и който публично заяви, че зърнопроизводителите са терористи. Нееднократно лично аз пред парламента съм заявявал, че терористите са в тези сгради. Сега ще ви кажа и тук пред Министерски съвет. Господа от Министерски съвет, господин министър-председателю, вие сте терористи. Искаме ви оставката и докато не я получим, вие няма да получите мира. Това искам да ви кажа. Да живее България! Искам да кажа какви символи скрити има. Всеки да погледне дясната ръка и да види траурния венец, който е сложен. Лявата ръка държи пари, които са за погребение. И вижте златната маска, която няма никакво изображение. Какво цели тази златна маска? Значи имаме една кукумятка, имаме символ на смъртта, който е венец, които се заоткаря, когато се отива в задгробния живот, и който се загледа, има фалос или мъжки полов орган, който стои отдолу под тази роба.